е терапевтичната общност Вяра, надежда, любов, център, създаден с мисията да помага на млади хора в риск да намерят своя път, да възстановят връзките с семействата си и да повярват, че промяната е напълно възможна. Тази неделя Център Вяра, надежда, любов отваря широко вратите си за всички, които искат да видят отблизо как изглежда надеждата отвътре. Денят на отворените врати е част от кампанията "Бъдеще с подкрепа днес". Инициативата е на Център Вяра, надежда, любов, която и тази година се включва в глобалното движение "Щедрият вторник". За да разберем повече за работата на общността, за силата на подкрепящата среда и за това как всеки от нас може да бъде част от промяната, ще си поговорим след минути с гостите ми днес: Руслана Илиева, психолог в Центъра, и Мирослав Гайдарски, консултант с личен опит. Разговорът предстои, а до тогава останете с нас и актуалното от обществото. Моите гости днес: Руслана Илиева, психолог, и Мирослав Гайдарски, консултант с личен опит. И двамата са част от екипа на Център Вяра, надежда, любов, за който ще си говорим в предаването днес и за онова, което предстои да се случи тази неделя, ден на отворените врати, в който ще погледнем как функционира центърът отвътре и къде е надеждата. Но сега им казвам здравейте и добре сте ми дошли. Здравей! Благодаря ви, че дойдохте. Благодаря ви, че винаги намирате начин да подкрепяте и да помагате на онези, които са попаднали в една истински трудна житейска ситуация, която, както вие казвате, без помощ не можем да излезем от нея. А сега ще си поговорим малко за това, което предстои в неделя, но преди това, за всички, които сега чуват и научават, че близо до Габрово се намира Център Вяра, надежда, любов. Разкажете ни малко повече, може би към Руслана е първият ми въпрос. Разкажете ни повече за центъра, за неговата кауза, мисия, цел. С помощта на десетки дарители сбъднахме тази мечта, като създадохме Център Вяра, надежда и любов. Това е една общност, в която младежите в риск и с зависимо поведение получават подкрепа и шанс за развитие. Тази подкрепа получават и техните семейства. Това, което предлагаме ние, е една уникална услуга, която съчетава всъщност терапевтична среда, образование и личностно развитие. Педагозите и психолозите в Центъра работим съвместно, за да подкрепяме деца на възраст от 14 до 18 години, като им подсигуряваме едно място, в което да намерят те своята посока. Ние вървим ръка за ръка заедно с тях. И след като тази посока вече е открита, всъщност включваме и родителите. Центъра помага и на родителите, като има родителски групи, индивидуални консултации и срещи, за да бъдат и те подпомогнати. Той процесът може би е и взаимен. Колко деца има в момента в Центъра? Какво се случва там? Какво е тяхното ежедневие? Тук към Мирослав, предполагам, ти си често заедно с децата. Колко са децата в момента? Добро утро, нали? Децата в момента са 8. Това са и първите деца, които са 12 от 12 и са чисти в момента. Как нито едно срив, всички си вървят пътя. Вътре се случва... Как протича ежедневието там? Как работите с децата? Какво правите? Ежедневието протича с ранно ставане, нали, към 6:30. Децата да се подготвят, тоалета, да се оправят за следващия, нали, сутрешното събиране, което има мото, което се мотивираме за деня и го следваме в нашето ежедневие. След това е училищния процес, който педагог, нали, работи с тях и ги подготвя за изпити, които са пропуснали, примерно по 1-2 години не са ходили, и тази подготовка, за да могат после, нали, да се социализират. След това имат задължения. Там нямаме чистачки, ние правим всички сами, заедно. Сами ли готвите? Сами си готвиме, да. Обяда се приготвя от тях и това, нали, дава и възможност да имат една лична автономност и да развиват умения. Както ние, нали, не че се шегуваме с това, нали, децата не ги
учиме да ловят риба и даваме направо риба с тия умения и качества. Има терапевтични групи, които са много важни за емоционалната интелигентност на децата, какво се случва вътре в тях, защото процесът е отвътре навън, нали, на промяната. Има вечерно събиране, което определят, нали, как е минал деня, как са се чувствали, кое е трудно. Има групи, които са свързани с целеполагането, да могат да си поставят цели, нали, защото един човек без цел, а пък и аз като употребяващ не съм имал никаква цел, освен, нали, да стигна до употребата. Ще го кажа така, ние екипа там имаме за цел нашите деца да ги подготвиме да бъдат социализирани. Но преди да ги подготвиме да бъдат социализирани, да и засвидетелствани, че са, нали, обичани. Ако не и засвидетелстваме, че са обичани, ние и казваме, че да са приети е по-важно от това да бъдат себе си. Просто да бъдат себе си. Много от децата с личностнови трудности, които не харесват себе си, отхвърлят себе си, мога да го кажа, че и мразят себе си. Цялата структура създава една дисциплина, която навън да я превърнат в рутина и тая рутина да не й тежи. Дисциплината в една област води до дисциплина в друга област и така единствената цел е децата да бъдат подготвени за живота и да бъдат, нали, с оръжия в реалността. С достатъчно оръжие, за да се справят с реалността. В кой етап се включват и родителите? Тук преди да започне ефира, ти ми каза, че има, разбира се, родителите изобщо не са изключени. Те са част от този процес, но те не са през цялото време заедно с децата си. Нали така? Да, има в месеца 3 телефонни разговори, които включват, нали, това децата да кажат как са родителите, нали, да не се притесняват. Има и една родителска среща в месеца, която тя е работилницата, която, нали, Роси спомена, работилницата за родители. В този процес всички са важни за възстановяването на децата, защото някъде там е допусната грешка и от родителите и така родителите стават по-устойчиви за децата и децата стават по-приемащи към родителите. Процесът е взаимен. Роси налага... Минавам даже на малко име. Ние мога да кажа, че днес се запознахме с Руслана, но тя е много слънчев и топъл човек, така че ми е много лесно да си говорим на тия. С Миро се познаваме много отдавна, в интерес на истината. Колко често се налага да работите и с родителите? Колко често родителите също имат нужда от помощ? Мога ли да задам така този въпрос? Да, разбира се, родителите имат нужда от помощ още в самото начало, след като детето бъде настанено всъщност в нашия център. Те могат да разчитат на нашата подкрепа, като имат възможността да комуникират с всеки един от психолозите, терапевтите, консултантите в центъра. Това се случва през индивидуални консултации, срещи, в които всъщност ние им помагаме да преминат и те през това, което преминават децата им. И след втория месец вече от настаняване на детето започват и да се виждат с него, т.е. имат свиждания след тези родителски срещи, които са като работилници, родителските групи. Родителите вече започват да се виждат с децата и да възстановяват доверието и връзката си, но по нов начин. Вие ми споделихте и една прекрасна новина, че първите деца, които са преминали през процеса на рехабилитация и така са се възстановили, вече са готови да излязат навън. За всичките 8 ли става дума или част от тях? Част от тях вече излязоха навън. Вече излязоха. Те вече още излязоха навън, точно така. Успешно всъщност завършват програмата, но това не означава да скъсат връзката с центъра. Те са добре дошли при нас. Тези деца се включват отново в групите, качват се в центъра, участват активно във всички инициативи, които организираме. Ние сме като едно голямо семейство. Екипът няма за цел да контролира, а по-скоро да помага. И сме всички заедно в това. И много се гордеем с нашите деца,
изпращаме тях и посрещаме нови младежи. И посрещате нови младежи. За всички, които вече са заинтригувани или пък имат нужда да поговорят с специалистите в центъра, могат да ви намерят къде? Могат да ни намерят на Фейсбук страницата на Център Вяра, надежда и любов. Могат да намерят контакти на страницата на Фондация Общност помощ на зависимите. И там има контакти на всички, така че могат да се свържат с нас. И всъщност събитието, което предстои в неделя на 30 ноември, е точно с такава цел всички, които желаят да ни видят отвътре, да дойдат и да се запознаят с нас, да разговарят с хора от екипа, да разгледат базата, да се запознаят с програмата, за да можем да бъдем по-близо един до друг и всъщност да получат нашата подкрепа. Нека сега да разкажем повече и за събитието, защото то е основната ни тема на разговор. Тази неделя, 30 ноември, Център Вяра, надежда и любов отваря вратите си наистина, за да покаже как функционира центъра, с какво могат да бъдат полезни и как помощта се дава на тези, които най-много се нуждаят от нея. В колко часа отваряте вратите? Отваряме врати в 12 часа. Центърът ще бъде отворен в часовия диапазон между 12 и 16 часа, като в това време са предвидени чай и домашни сладки. Ще има щанд на нашето социално предприятие Баланс, на който ще бъдат изложени свещи, домашни сладки, коледни картички, турбички, неща, които нашите младежи сами изработиха. Ще можете да си закупите от тях, ако желаете. На разположение ще бъде по-голяма част от екипа, като психолози, консултанти за разговор. Педагозите също ще бъдат там. Ще можете да видите нашата класна стая, която всъщност успяхме да имаме благодарение на Фондация Децата на България. Тя е оборудвана абсолютно по всички критерии за това и има богат набор от учебници, за да могат децата да учат, докато са в нашата общност, което е нещо, което много малко общности в България предлагат всъщност. Това е изключително важно, защото тези деца не бива да се откъсват и от учебният процес, който по принцип се случва за техните връстници, така че чудесно е, че го правите. Нещо много важно, което може би пропуснахме да кажем, улисани в другите думи, къде се намира центъра, защото тези, които ни слушат и искат в неделя да дойдат на място, къде се намира център? Центъра се намира в село Радовци, което, в предварителния разговор така се пошегувахме и имаме за цел да превърнем радостци в радости. Радовци в радости. Вие вече сте започнали да го правите, за което аз винаги ви благодаря, защото дълбоко от душата си като човек се възхищавам на онова, което правите. Знам, че това никак не е лесно, изисква много, но си струва всяко едно усилие и така, че се възхищавам на това, което правите. Добре, 30 ноември е денят, в който дните на центърът са отворени. 12 часа започва. Разбрах, че ако има голям интерес, ще имате и второ посещение, така, втори час. Втора презентация ще има. Едната е от 15 часа, другата е от 16 часа, в която тя ще е групова. Ще представим програмата на центъра. Добре, и онова, което непременно трябва да кажем, между другото село Радовци се намира близо до Дряново, то е в Дряновската община. Лесно ще се ориентирате и лесно ще го намерите. Да ни разкажете сега малко и за кампанията Бъдеще с подкрепа днес. Какво представлява тази кампания? Тази кампания е част от инициативата Щедрия вторник и в тази кампания всъщност в инициативата Щедрия вторник Фондация Общност помощ на зависимите се включва за втора година. Идеята на кампанията Бъдеще с подкрепа днес е да съберем 25 000 лева, които да финансират 30% от възстановяването на първия етап на 5 от младежите, които ще бъдат настанени в нашия център, а родителите нямат възможност да заплатят таксата. Фондация Общност помощ на зависимите ще поеме до 50% от таксата за следващия етап.
Това е страхотно. Разчитаме на подкрепата. Преди мъничко Миро ми каза колко важно е, дори и тя да е малка, не е нужно да заделяте големи стойности, суми. Дори и малката подкрепа е важна, за да помогнем на деца, чието семейства нямат финансовата възможност да им осигурят тази рехабилитация. Нали така? Да, и аз ще използвам и да благодаря на хората, които помагат на тези кампании, защото на мен именно такава кампания ми спаси живота и моля, който колкото може да отдели, защото незначителната сума за един е значителна за живота на друг и моля, нека да не бъдем само по-добри по Коледа и по това да направим нещо добро за нашите деца, защото те са си наши и това, което сега са нашите деца, ще определи какво ще бъде и бъдещето ни за напред. Това ни определя и нас като възрастни, между другото, така че е изключително важно. Малката подкрепа, малка за един, голяма за друг. Много ми харесаха думите ти, Миро. По време на събитието на 30 ще може ли да бъдат дарявани средства? Да, ще могат да бъдат дарявани средства. Ще има поставена кутия в центъра, където всеки, който желае, може да дари средства. Също така средства може да дарявате на интернет страницата на платформата или по банкова сметка на Фондация Общност помощ на зависимите, която може да откриете на нашата интернет страница. Тя е публикувана сметката там, така че може да я намерите. Какво прави днешните деца толкова уязвими? Защо се случва това пречупване? Кой е най-големият проблем? Децата, които идват при вас в центъра, кой е най-големият им проблем? Какво се е случило, за да посегнате към употребата? Тук сигурно и двамата може да ми разкажете много. За мен един от проблемите е, че обичта е давана не безусловно. Ако съм отличник, съм обичан, но ако получа по-ниска оценка, съм неприет. Това не е допустимо и взаимоотношенията се поставят в рамки, а не в подкрепа, и оттам идва и ограниченията, и убежденията на децата, че не са разбрани и не са искани от техните родители, и оттам започва и чувството на вина, че те нещо са направили без да знаят какво, на такива години. Те не могат да си го обяснят и вероятно сами в себе си не могат да се справят с този конфликт, който е може би вътре в самите тях до голяма степен, чудейки се защо вече не получавам тази безусловна обич, каквато съм получавал допреди това. Аз така го разбирам, поне не мога да кажа. Вие сте специалистите хора и го наблюдавате. Добре, какво бихте искали сега да кажете на младите хора, които ни слушат, които се чувстват по някакъв начин изгубени, обезкуражени, които са в ситуация на някакъв катарзис или време, в което на кръстопът са попаднали те? Какво бихте им казали? Аз бих им казала, че всеки може, но не може сам. Че е много важно да потърсят помощ и да поискат подкрепа. И това не е признак на слабост, а по-скоро това е нещо, което говори, че те открито могат да заявят своята нужда. Криейки се от проблемите, не помагат нито на себе си, нито на своите родители, на никой. Значи всеки може, но не може сам. Всеки може, но не може сам. Нужно ли е един друг важен, обаче според мен въпрос, специално към родителите, за родителите, които ни слушат и имат нужда от вашата помощ? Трябва ли, възможно ли е децата сами да потърсят помощ или непременно е необходимо и техните родители да бъдат заедно с тях? Тоест да подкрепят това желание на децата? На тази възраст може би има деца, които осъзнават, че имат нужда от помощ, но родителите са регулатора в семейството, който вижда, че детето не се справя в ежедневието си в училище, в отношенията си в семейството и стават социалния кръг, и това определя и състоянието и психичното здраве на децата, Така че да не замитат проблемите под килима родителите, а когато видят, че има някакъв
някаква пробойна там, дали в поведението на детето, дали в начина, по който то се държи, във всичко, което ги кара да се чувстват, да се усъмнят в нещо, най-малкото поне могат да потърсят родителите, да потърсят съвет, помощ и подкрепа от вас, защото вие сте хора с наистина много опит и знаете как да ги напътствате в една подобна ситуация. Искаше ми се и още нещо да ви попитам преди финала на предаването. Един въпрос, който не знам дали е редно да го задавам, но кой по-лесно излиза от зависимостта? Детето или възрастният човек? Когато имаме едно дете на 14-15 години, което, да речем, употребява от 2-3, по-лесно ли става чисто или това става по-лесно при възрастния, който пък е по-осъзнат? Аз с отличен опит, не ангажирам никой с това мнение, но моето наблюдение е, че младите много бързо се променят и адаптират, но много трудно е да задържат промяната, докато възрастните по-бавно и се променят, но пък по-задържат промяната. И това е и целта, те да не се откъсват от центъра, да поддържат постоянна връзка. Да поддържат връзка с място, и това е една общност за юноши, която тя си е от тях към тях, за тях. Създават ли се приятелства? Разбира се. А това важно ли е? Според мен е много важно и помага на децата после при реинтеграцията и ресоциализацията на последните етапи от програмата да изграждат и различни връзки, връщайки се навън. Да, и за мен това изгражда едни много дълбоки приятелства и те са изградени на честност, а бруталната честност създава и качествените взаимоотношения, според мен, между хората. Бруталната честност. Какъв интересен израз, може би, наистина съдържа много в себе си. В финала сме на предаването днес. Много ви благодаря, че бяхте мои гости тази сутрин. За нашите слушатели напомням, че тази неделя, 30 ноември от 12 часа, Център Вяра, надежда, любов отваря вратите си за всички онези, които искат да погледнат какво се случва и да разберат повече, да потърсят съвет, помощ, подкрепа, така че може да посетите центъра, за да научите повече. Център Вяра, надежда, любов се намира в село Радовци, община Дряново. Може да ги намерите и във Фейсбук страницата им. Така че аз благодаря на моите си гости днес, на Руслана и на Миро. Продължавайте това, което сте започнали. Пожелавам успех, стискам палци за всичко това, което правите и ви благодаря още веднъж. И аз благодаря. Така ще завършим предаването.